Много се радвам да ви представим една прекрасна възможност, която се нарича Spirit of Fight One. Тя ще даде, така да го кажем, истинският тласък на нашите млади бойци и благодарение на съвместната ни работа с Sicario Union ще имате възможността да наблюдавате истински боен спектакъл на нашите млади бойци от България и от Украйна, които ще го направят в полупрофесионалния правилник на ВАКО по кикбокс. Това е една прекрасна възможност за тях, за младите, за да могат да стъпят на професионалния ринг, да почувстват каква е искрата и разбира се, в даден момент ние това нещо да го преобразим и то да бъде един професионален турнир. Благодарение на професионалното ниво на любимия спорт в България, в лицето на Конфедерацията по кикбокс, ние от Sicario Union намерихме партньор, който да помогнем за развитието на млади спортисти в Україна і България. Незважаючи на важку ситуацію в нашій країні, команда Sicario Union продовжує розвивати спорт в Україні і тепер вже і в Болгарії. У партнерстві з Конфедерацією скейтбоксингу та муай-тай в особі президента Галіна Дімова. Сьогоднішній день йде підготовка професійного івенту для дітей в Болгарії і України під назвою Spirit of Fight One. Здравейте, аз съм Владимир Валев Питбула. Като приятел на организатора на турнира искам да благодаря, да изкажа благодарност на него и на всички деца, които ще вземат участие в турнира и нека децата да се развият и да продължат напред в този спорт.